Това е поредният извършен проект от нас. Ремонт на покрив и изграждане на дървен навес от строителна бригада Георгиеви. А това е чорбаджиката. Кажете нещо за нашата бригада, за бригада Георгиеви. Какво е мнението ви, впечатленията ви? Най-хубавия ми навес. Най-добрите, най-сръчните, най-умните и единствените майстори, които не пушат. Това най-голямото им предимство. Не губят време, имат силата, имат сръчността, имат акъла и това им прави авторитета. Това е. Благодаря ви, че ни се доверихте. Бъдете живи и здрави.